Това е сифон, мивка, тоалетна, аспирацията нагоре. Ето го къде е сифона. По-към стената. Така, това е в спалнята. Тази тръба чистата, тя още не е готова, просто е пусната надолу. Влизаме под стълбището. Ето тук е вкопано. Да не ти пречи. Така е за по-добре. Сега тази тръба отпада. Тя е развалена вече. Тук е пуснато наново. Там ще е тоалетна и се качваме на нагоре за магазин. Така. Тук имаме сифон. След довара имаме мивка, не мивка, ами пералня. Ето е къде. Ето е вратата е там. Ето е. Така. Качваме се нагоре. Ако му казваш... Това е мивката. Това е тоалетната. Дигаме нагоре аспирация. Обясни му, че там ще се преработва. Почваме тук. Тоалетна. Това е оставено нарочно външно. Тук имаш такова структура и от тук се преработва вече за структурата. Затова е външно. Тук има спирателен кран, тази тръба после се прилепя, както я виждаш, и тук така ще бъде навсякъде. Това ти е сифон. Сифона горе. Така. И тази тръба, която я виждаш, е аспирация. Ето е където е аспирацията и отива в малката тоалетна срещу магазина, където е. Така, почваме тук. Идваме мивка. Продължаваме нататък. Бойлер. Продължаваме нататък. Душ. За душ кабина, сифон. Ето го долу. Още не е опенено, но и това ще стане. Гледай го къде. Ето от вратата съм. Нагоре снимам да гледаш. Така. Така. Ето го къде е. Това е душа. Тук е сифона. Там е бойлер. В ъгъла. Както сме белязали. И тук ти е мивката.